Здравейте, мили деца! Време е за приказка. А тя днес е за едно малко момиченце. Толкова малко, че спяло в черупка от орехче. Палечка от Ханс Кристиан Андерсен. Живееше някога една жена, която искаше да си има дете, само че не знаеше откъде да го вземе. И ето, отиде тя при една стара магьосница и й каза: „Ах, как искам да имам детенце! Не можеш ли да ми кажеш откъде да го взема?“ „Той е много лесна работа“, рече магьосницата. „Ето ти едно ечемичено зърно. То не е като зърната, които растат по полето, нито пък като уния, които хвърлят на кокошките. Посей го в саксия и ще видиш какво ще се случи.“ „Благодаря“, каза жената и даде на магьосницата 12 шилинга. Сетне си отиде в къщи и пося ечемиченото зърно в една саксия. В същият миг от саксията израсна едно голямо, чудно хубаво цвете, прилично на лале, само че листенцата му бяха свити, като на неразцъфнала пъпка. „Какво хубаво цвете!“ извика жената и целуна неговите огнено-жълти листенца, ала в това време цветето се разтвори с трясък. Да, той беше истинско лале, но в средата на неговата чашка седеше едно мъничко момиченце, много нежно и миличко. На ръст то не беше по-голямо от човешки палец и затова жената го нарече Палечка. Една хубава лакирана черупка от орех стана люлка на Палечка. Сини листа от теменушка бяха нейната постеля, а един розов лист бе нейната завивка. В тая люлка тя спеше нощем, а денем играеше на масата, дето жената бе оставила чиния с вода. Чинията беше заобиколена с венец от цветя, чието стъбълца се къпеха във водата, по която плуваше един голям лист от лале. Палечка можеше да седи на него и да плува от единия до другия край на чинията. За гребла й служиха два бели конски косама. Всичкото й бе тъй хубаво. Палечка умееше също и да пее. И такъв нежен и приятен глас никой никога не беше слушал. Една нощ, когато тя лежеше в люлката си, през счупеното стъкло на прозореца пропълзя голяма отвратителна жаба, мокра. Жабата скочи право върху масата, където Палечка спеше под розовият лист. Ето я булката за моят син“, каза жабата. Грабна ореховата черупка с момиченцето и скочи през прозореца в градината. През градината течеше голям широк ручей. Брегът му беше мочурлив и тинест и там живееше жабата със своя син. Ау, колко грозен и гнусен беше той, също като майка си. „Квак-квак, бреке-ке-ке-кекс“. Той беше всичко, което каза той, като видя малкото момиченце в ореховата черупка. „Не крякай толкова силно, ще я забудиш“, рече старата жаба. „Тя може да ни избяга. Виж я колко е лека, като лебедов пук. Квак-квак. И я да я сложим насред ручея на някой широк лист от водна лилия. Тя е тъй малка и лекичка. За нея това ще бъде истински остров. Оттам тя не може да избяга. А в това време ние ще почистим гостната стая долу под блатото, където вие ще живеете.“ В ручея растяха много водни лилии с широки зелени листа, които сякаш плуваха по повърхността на водата.
Старата жаба доплува до най-големият лист, който беше най-далеч от брега, и сложи върху него ореховата черупка с Палечка. Рано сутринта Палечка се събуди и като видя къде се намира, заплака горчиво. Зеленият лист бе обграден от всички страни с вода и тя не можеше да излезне на сушата. Старата жаба седеше долу в тинята и кичеше къщата си с тръстика и жълти водни лилии, защото искаше да нареди добре стаята на младата булка. Сетне тя отплува с грозния си син при листа, където беше Палечка. Тя искаше да вземе хубавото креватче и да го сложи в спалнята на младоженците, преди Палечка да иде сама там. Старата жаба й се поклони ниско във водата и каза: Да ти представя моя син. Той ще бъде твой мъж и вие заедно ще си живеете чудесно в тинята. Клакс, клакс, врекекек. Само можа да каже синът. Сетне те взеха хубавото креватче и отплуваха с него, а Палечка остана сама върху зеленият лист и от очите й прокапаха горчиви сълзи. Тя не искаше да живее при гнусната жаба и да бъде жена на нейния грозен син. Малките рибки, които плуваха под водата, видяха жабите и чуха думите им. Те поискаха да видят също и младата булка, затова подадаха главички над водата. И щом я видяха, им стана толкова жално, че такова миличко момиченце ще трябва да живее през жабата в тинята. Не, той не биваше да стане. И те се събраха под водата около зеленото степло на листа и го прегризаха с зъбите си. В този миг листът заплува заедно с Палечка надолу по течението, далече, далече, където жабата не можеше да я настигне. Палечка плуваше край чудни градове. Малките птички в храстите я гледаха и пееха: какво сладко момъничко момиченце! А листът плуваше все по-нататък и по-нататък. И най-сетне Палечка пристигна в една чужда страна. Една хубава бяла пеперуда се виеше над нея. Тя кацна върху листа и на момиченцето много й хареса. Палечка се радваше от все сърце. Сега жабата вече не можеше да я настигне, а всичко наоколо бе толкова хубаво. Слънцето гореше като злато във водата. Палечка сне пояса си, завърза единия край за пеперудата, а другият за листа, който заплува още по-бързо във водата. Прехвъркна майски бръмбър. Той видя момиченцето, хвана го с лапичките си и го отнесе на едно дърво. Зеленият лист пак продължи пътя си по ручея, а заедно с него и пеперудата. Тя бе вързана за листа и не можеше да се освободи. Ах, как се изплаши бедната Палечка, когато бръмбърът я хвана и полетя с нея към дървото. Ала най-мъчно й беше за прекрасната бяла пеперудка, завързана за листа. Ако не сполучеше да се освободи, тя щеше да умре от глад. Но майският бръмбър съвсем не мислеше за това. Той седна с Палечка върху най-големият лист на дървото. Нахрани я смети и каза, че тя е много мила, макар и май да не прилича на майски бръмбър. Сетне при тях дойдоха на гости и другите майски бръмбари, които живееха на същото дърво. Те разглеждаха Палечка от главата до петите и младите госпожици бръмбърки се надуваха от гордост. Тя има само 2 крачета. Колко жалка изглежда, говореха тя. Тя няма пипала, казваха други.
какво тънко кръстче, но също като на човек. Колко е грозна! Извикаха в един глас всички бръмбърки. А Палечка бе тъй мила. Той виждаше и майският бръмбър, който я беше донесъл. Но когато всички заговориха, че е грозна, той сам повярва на това и реши повече да не я държи при себе си. Той се впусна с нея от дървото и я сложи върху една маргаритка. Палечка остана пак сама и заплака горчиво за това, че е грозна и чак бръмбарите не я поискаха. Всъщност, тя беше най-прекрасното същество, което човек можеше да си представи. Тъничка, нежна, като хубав розов листец. Цяло лято Палечка прекара съвсем самичка в една гора. Тя си изплете люлчица от трева и я закачи под един голям лист от репей, така че дъжд да не може да я вали. Хранеше се с мед и пиеше роса, която събираше всяка сутрин по листата. Така изминаха лятото и есента. Но ето настъпи зима, дълга и студена. Всички пойни птички отлетяха. Дърветата се оголиха. Цветята увехнаха. Големият лист, под който живееше Палечка, пожълтя, изсъхна и се сви. Момиченцето трепереше от студ. Рокличката му се беше изпокъсала, а то самото беше тъй мъничко, тъй нежничко, че трябваше да замръзне. Започна да снежи и всяка снежинка беше за Палечка това, което е за нас цяла лопата със сняг, защото ние сме големи, а тя беше мъничка, колкото нашият палец. Тя се зави в един увехнал лист, ала той не я топлеше. Бедното момиченце зъзнеше и зъбите му тракаха от студ. Пред самата гора, където живееше тя, се простираше една голяма житна нива. Житото беше отдавна събрано и по замръзналата земя стърчаха само сухи стръкчета. За Палечка това беше цяла гора. Ох, как трепереше тя от студ! Най-сетне момиченцето стигна до вратата на полската мишка. Вратата беше малка дупка, покрита с сухи стебла и тревици. Полската мишка живееше в топлина и ухолство. Къщата й беше натъпкана с житни зърна. Кухнята и килерът й бяха чудесни. Палечка застана на прага като просекиня и помоли да й дадат късче ечемичено зърно. От 2 дена нищо не беше яла. Ох, бедното ми момиченце, рече полската мишка, която всъщност имаше много добро сърце. Цър-цър, влез вътре да си постоплиш и да си хапнеш с мен. Палечка се хареса много на мишката и затова мишката й каза: ти може да останеш цяла зима при мен, само че ще трябва да ми чистиш стаята, да ми разказваш приказки. Аз много обичам приказките. И Палечка започна да върши всичко, каквото пожелаеше добрата стара мишка. И заживя великолепно. Скоро ще имаме гости, каза веднъж полската мишка. Моят съсед има обичай да ме посещава веднъж в седмицата. Той се е наредил много по-добре от мен. Има голяма къща, носи чудесно кожухче от черно кадифе. Цър-цър, да можеш да се омъжиш за него. Добре ще ти е. Само че той е сляп и не ще те види. Затова ти ще му разказваш най-хубавите приказки, които знаеш. Но Палечка не обърна никакво внимание на думите на мишката. Тя не искаше да се омъжи за съседа, защото той беше кърт. Скоро съседът дойде на гости у полската мишка. Той наистина беше облечен в черно кадифено кожухче и, както казваше полската мишка, беше много богат и учен.
Неговата къща била 20 пъти по-голяма от нейната, ала той не обичаше нито слънцето, нито цветята и се произнасяше твърде зле за тях, защото никога не ги беше виждал. Поканиха Паличка да изпее нещо и тя изпя 2 песнички, тъй сладко, че Къртът се влюби веднага в нея. Но той не каза нито дума, защото беше твърде разсъдлив. Поканиха. Неотдавна Къртът беше изровил по земята дълъг проход от своята къща до къщата на съседката си. Сега той предложи на нея и на Паличка да се разхождат свободно из него. Къртът ги помоли само да не плашат мъртвата птичка, която лежеше там. Това беше една истинска птичка, с пера и с клюн. Навярно беше умряла неотдавна и беше заровена точно там, дето Къртът бе изровил своя проход. Къртът взе с устата си късче гнило дърво, което светеше в тъмнината, и тръгна напред, за да осветява тъмния проход. Когато стигнаха до мястото, където лежеше мъртвата птичка, той проби с широкия си нос тавана и повдигна земята тъй, че се образува голяма дупка, през която проникна дневна светлина. В средата на прохода лежеше една мъртва лястовичка. Хубавите й крилца бяха плътно прилепнали до тялото. Главичката и краката й бяха скрити под перата. Бедната птичка бе умряла, навярно от студ. На Паличка й стана жално за нея. Тя обичаше много всички малки птички, които й пееха и чуроликаха през цялото лято. Ала Къртът бутна лястовичката с кривите си нозе и рече: Да, тя няма да поиска повече и нито ще писка. Ето какво значи да си родиш малка птичка. Слава Богу, че моите деца няма да имат такава участ. Тия птички само умеят да чуроликат и зиме мрът от студ. Да, господин Кърт, имате право, рече полската мишка. А каква полза има от това чуроликане на птичката? Студува и гладува през зимата, а разправят, че това било благородно. Паличка не каза нищо, но когато Къртът и мишката се обърнаха гърбом към птичката, тя се наведе над нея, разгърна перцата си и я целуна. Може би тази същата птичка ми пееше тъй хубаво през лятото, помисли си момиченцето. Колко много радост ми достави ти, мъничка птичко хубава. Сетне Къртът отново запуши дупката, през която влизаше светлината, и изпрати дамите до вкъщи. Ала Паличка не можа да заспи през нощта. Тя стана от леглото си, изплете от сено един голям килим, занесе го в прохода и загърна с него мъртвата птичка. След това натрупа около птичката тичинки от цветя, които намери в килера на мишката и които бяха меки като пух, за да й бъде топло. Прощавай, малка птичко. Прощавай, каза Паличка. Благодаря ти за чудните песни през лятото, когато всички дървета бяха зелени, а слънцето светеше тъй топло над нас. И тя опря главицата си в гърдите на птичката, но изведнъж се изплаши. Лястовичката съвсем не беше мъртва. Сърчицето й биеше. Тя беше само вцепенена от студ и сега се стопли и се живи отново. На есен лястовичките отлитат в топлите страни, но ако някой от тях закъснее, то тогава тя замръзва, пада мъртва на земята и студеният сняг я засипва. Паличка затрепера от страх, защото в сравнение с нея птичката изглеждаше цял великан. Ала все пак тя възвърна смелостта си, зави по-добре лястовичката,
Сетне изтича, донесе конопеният лист, който й служеше за одеяло, и покри с него главата на птичката. На последната нощ Палечка се промъкна отново при лястовичката. Сега тя беше съвсем съживена, само че беше твърде слаба. Тя можа да отвори само за миг очите си, да погледне Палечка, която стоеше над нея с късче гнило дърво в ръка, защото нямаше друг фенер. Благодаря ти, мило момиченце, рече болната лястовичка. Аз се стоплих много добре. Скоро ще бъда съвсем здрава и ще мога да литна отново над лъчите под слънцето. Ах, каза момиченцето, сега навън е тъй студено, всичко е покрито със сняг. Остани по-добре в твоята стопля постеля, а аз ще се погрижа за теб. И Палечка донесе на птичката вода в един листец от цвете. Лястовичката се напи и каза на момиченцето как си беше наранила крилцето от един шипков храст и затова не могла да лети тъй бързо като другите лястовички, които заминали далече в топлите страни. Най-сетне тя паднала на земята и каквото е станало след това, не можела да си спомни. Не знаела дори как се намерила тук. Тъй лястовичката прекара цяла зима под земята, а Палечка се грижеше за нея от все сърце. Нито Къртът, нито полската мишка знаеха за това. Те изобщо не обичаха птичките. Когато настъпи пролетта и слънцето стопли земята, лястовичката се сбогува с Палечка, която отвори дупката, изровена от Кърта. Слънцето грееше чудно, хубаво и лястовичката попита Палечка дали не иска да тръгне с нея. Тя можеше да й седне на гърба и двете щяха да литнат към зелената гора. Но Палечка не искаше да напусне по такъв начин старата полска мишка, защото знаеше, че това ще я наскърби. Не мога, каза тя на лястовичката. Прощавай, мило момиченце, рече лястовичката и полетя в слънчевите лъчи. Палечка погледна след нея и в очите й плеснаха сълзи. Тя тъй бе обикнала бедната птичка. Чик-чирик, чик-чирик! Изчуролика птичката и се загуби в зелената гора. На момиченцето му беше много тъжно. Не му позволяваха да излиза на слънце. Житото, което бяха посели в нивата над къщичката над полската мишка, израсна високо. За бедната Палечка то бе същинска гора. През лятото ще трябва да си приготвиш чеиза, и каза полската мишка. Досадният съсед в кадифеното кожухче бе поискал да се ожени за Палечка. Ти трябва да имаш всичко, щом като ще си бъдеш жената на Кърта. Тър-тър, говореше мишката. И Палечка улови вретеното, а старата мишка нае 4 паяка да предат ден и нощ. Всяка вечер Къртът идваше на гости у полската мишка и само разправяше, че когато наближи краят на лятото, слънцето няма да нагрява тъй силно земята, която сега се беше твърдила като камък. Тогава щели да отпразнуват сватбата. Но това никак не радваше Палечка. Тя не можеше да търпи досадният Кърт. Всяка сутрин при изгрев слънце и всяка вечер при залез, Палечка излизаше на вратата на мишата дупка. Понякога вятърът полюшваше житните гласове и тя успяваше да зърне късче от синьото небе. Колко светло и хубаво е тук на свобода, мислеше момиченцето и си спомняше за лястовичката. Искаше му се много да я види, ала птичката не се явяваше.
навярно летеше ей там, в далечината, зелената гора. През есента вече целият чиз на Паличка беше готов. След 4 седмици ще бъде твоята сватба, каза полската мишка. Но Паличка заплака и отговори, че не иска да се омъжва за досадният кърт. Глупости, каза старата мишка. Я не упорствай много, че да не взема да те схрускам. Ти вече си имаш прекрасен мъж. Самата царица няма такова черно кадифено кожухче като неговото. А пък кухнята, избата му, те са претъпкани с храна. Благодари се на Бога, че имаш такъв мъж. И ето, настъпи денят на сватбата. Къртът дойде за булката. Сега тя трябваше да го последва в дупката, за да живее там дълбоко, дълбоко под земята и да не излиза никога на слънце, защото къртът не можеше да търпи слънцето. А на бедното момиченце му беше вече тъй мъчно да се раздели завинаги с хубавото слънце. При полската мишка то все пак можеше да му се любува понякога от вратата. И Паличка излезна да погледне слънцето за последен път. Житото беше вече събрано от нивата и из земята стърчаха само сухи стръкчета. Момиченцето пристъпи напред и протегна ръчичките си към слънцето. Прощавай, ясно слънчице, прощавай. Сетне то прегърна едно малко червено цвете, което растеше наблизо и му каза: поздрави от мен милата лястовичка, ако я видиш. Чик-чирик, чик-чирик. Разнесе се изведнъж над главата на момиченцето. Паличка погледна нагоре и видя лястовичката, която летеше над нея. Тя също я видя и много се зарадва. А момиченцето заплака и разказа, че не иска да се омъжва за гнусния кърт и да живее с него дълбоко под земята, където никога не надниква слънцето. Скоро ще настъпи студена зима, каза лястовичката. Аз ще отлетя далече, далече, в топлите страни. И искаш ли да дойдеш с мен? Ще седнеш на гърба ми, само че ще се завържеш здраво с пояса си и ние ще избягаме от грозния кърт далече, над сините морета, в топлите земи, където слънцето свети още по-силно, където винаги е лято и цъфтят чудните цветя. Хвръкни с мен, мило момиченце, ти ми спаси живота, когато лежах замръзнала в тъмната дупка. Да, ще хвръкна с теб, каза Паличка и седна на гърба на птичката, протегна крачката си върху разперените и криле и се завърза здраво с пояса си за най-голямото перо. Лястовичката се изви като стрела и се понесе над тъмни гори, над сини морета и високи планини, покрити със сняг. Във въздуха беше много студено. Паличка се скри в топлите пера на лястовичката и подаде навън само малката си главица, за да се любова на хубостите си, които се виждаха по пътя им. Най-сетне стигнаха в топлите страни. Там слънцето светеше много по-силно. Небето беше 2 пъти по-високо, а около рововете и плетовете се виеха чудно хубави лози. В горите растяха лимони и портокали. Наоколо ухаеше на мирти и балзамин, а по пътищата чудно хубави деца тичаха и ловяха големи шарени пеперуди. Но лястовичката хвърчеше все по-нататък и колкото по-далече летеше, толкова по-хубаво ставаше наоколо. Сред зелени кичести дървета, на брега на едно прекрасно синьо езеро, се издигаше старинен палат от мрамор. По неговите високи стълбове пълзяха лози,
а горе под покрива се чернееха много лястовичи гнезда. В едно от тия гнезда живееше и лястовичката, която донесе на гърба си палечка. Ето я моята къща, каза лястовичката, а ти си избери едно от онези прекрасни цветя долу. Аз ще те оставя там и ще заживееш чудесно. Ах, колко хубаво ще бъде, извика палечка и запляска с ръчички. Долу на земята лежеше бял мраморен стълб. Той беше паднал и се бе счупил на 3 къса, но между тия късове растяха чудно хубави бели цветя. Лястовичката се спусна и остави момиченцето върху най-широкият лист на едно цвете. Но колко се очуди палечка! В средата на цветето седеше малко човече, беличко, прозрачно като стъкло. Върху неговата глава сияеше чудна златна шапчица, а зад раменете му се развяваха блестящи крилца. Самото човече не беше по-голямо от палечка. То беше елф. Във всяко цветче живееше по един елф или елфида, ала човечето, което седеше до палечка, беше самият главатар на елфите. Ах, колко е хубав! Прошепна палечка на лястовичката. А малкият главатар съвсем се изплаши, като видя птичката. Той беше тъй мъничък, тъй нежен, че в сравнение с него тя изглеждаше като истински великан. Затова пък елфът се зарадва много, като видя палечка, защото никога не беше виждал толкова хубаво момиченце. Главатарят на елфите сне веднага златната си шапчица, сложи я върху главичката на палечка и я попита как се казва и дали иска да стане негова жена. Ето това се казваше мъж. Той не приличаше нито на гнусния син на жабата, нито на кърта в кадифеното кожухче. И затова палечка каза да. Тогава от всяко цвете изфръкна по един елф или елфида. И те бяха тъй хубави, че човек не можеше да им се нарадва. Те всички поднесоха на палечка по един подарък. Ала най-хубавият подарък бяха 2 тънки крилца от голяма пеперуда. Тия крилца закрепиха на гърба на момиченцето и тогава то започна да прехвърка от цвят на цвят. Ех, че беше радост! Малката лястовичка седеше горе в гнездото си и пееше сватбена песен. Макар че й беше мъчно, тя бе обикнала палечка и не искаше да се раздели с нея. Ти вече няма да се казваш палечка, рече елфът. Това е грозно име, а ти си тъй хубава. От сега нататък ние ще те наричаме Мая. Прощавай, прощавай, изчуролика лястовичката и отлетя от топлите страни, пак в Дания. Там имаше едно малко гнездо над прозореца на ония човек, който умее да разказва приказки. Нему тя изпя чик-чирик, чик-чирик. И така ние узнахме цялата тая приказка.